Лятото е времето на едрите риби. Сега освен шерани и сомове, кълват и много бели амури. Здравейте отново, колеги! Имахме един сполучлив удар, изкарахме един много добър амур, който според мен още не е притеглен, според мен е около над 20 кг. Рибата беше много силна, без да исках затворих аванса и за малко да щупи макарата, но пък кепа нямаше толкова късмет и се щупи. И сега ще ви покажем колко килограма тежи. Хайде, Тони! Държиш ли, брат? Давай. Много красива и силна риба, аз съм нататък. Така. Пусни го долу. Пусни го долу, включвай. След претеглянето ще пристъпим към пускане на рибата. Рибата е 20 кг. Много красив екземпляр. Къс, но много тумбест. Сега ще затворим теглилката и с посредством джушега ще го занесем до водата. Той е на мекичко. Пускай го. Идвай тук до мен. От тоная ми страна, да. Чакай, къде има главата? Да. Айде, заставай тук. Сега, Тони, с тебе ще отворим люлката и ще я разгърнем на джушега и ще покажем рибата на зрителите да видят какво прекрасно чудовище хванахме с тебе. Айде. В момента правя процедура, вкарвам малко кислород, духам в ноздрите, за да вкара малко кислород рибата да се успокои, защото е много нервна, откакто сме извадили. Освеждавахме я постоянно, има много сила все още в нея. Така, помогни ми сега, ми го изправи. Виж, е тук, ще ми го изправиш, е така. Не де, без това. Само сърце. Чакай. А така. Ето е рибата. Удари пак на същата стръв. Гумена царвица дипната в ягода. И поп-ъп силиконова царвица, едно зърно. Само колкото, за да отлепим куката от дъното на водоема. Доста охранен амур. Да. Ами амурите, те пасат, но след като станат по-големи, наблягат повече на царвицата и качват много бързо килограми и стават много силни риби. Както се вижда, доста голям корем има, доста от нашата царвица попаднала в него. Рибите, вегетарианци по принцип са топлолюбиви създания и се активизират с настъпването на летните жеги. Устойчивите периоди на високо атмосферно налягане и топлата вода не ги притесняват ни най-малко, дори напротив, апетитът им се увеличава. Рибата се придържа към тялото, за да може да се успокои. Ние сега ще направим втори опит. Да, държиш ли? Ако търсите наистина трофейни екземпляри, е добре да планирате излета няколко дни по-рано и да подхраните обилно. С какво? Сварете стара царевица и оставете в голяма кофа на терасата или в градината.
Зърната ще набъбнат силно, но не бива да оставяте водата да се изпари. Царевицата трябва винаги да е покрита с вода. Щом усетите леко накиселяващ дъх, захранката е готова. Красавец! Силен! И тежи! Амурите и другите мирни риби предпочитат да се движат на големи групи. И затова не трябва да жалите храната. Една кофа няма да ви стигне. Слуховете за цели чували царевица не са никак преувеличени, тъй като трябва да покриете петно от няколко квадратни метра. Подхранете 2-3 пъти предварително и има голям шанс да сте привлекли рибите трайно. Тони, били си му малко вода? Изправи му етаперка. Не, е та на гърба, на гърба. Ама не с другата ръка. А, така ста. Красавец, красавец. Сега с един човек, който днес се запознах, имам честта да покажем рибата. Аз съм много горд, че хората ми дадаха тази възможност да покажем тази красива риба, въпреки че бех седнали да обядват. Ето, Тони се старай да, да я държи в аквариум. Да. Хайде, Коци, хайде една снимка за нашия домакин, който с любезното съдействие... Бягай, Тони. Дръпни се малко. Искам да кажа и да благодаря на Коцито, на Костадин Костадинов, който ни покани тук на този водоем. Благодаря на него се осъществи този филм, който гледате вие в момента. Така, сега може една снимка и аз да направя. Малко да пуснем във водата, леко долу. Леко във водата. Леко. Да, да, дай долу. Дай долу, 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 долу. Така. Чакай, осигурам. Сигурен. Видеооператора се старае в момента да държи рибата под вода, за да може да се, за да върне сили. Иска да се премери с нея за последен път, преди да я пусне. Рибата все още е спокойна, това е добре и диша нормално. Красавец! Ето за всички наши приятели, предаването с върлица в ръка, Валентин Котов, видеооператора, ви показва уловената риба от Харалампи и Тони. Ето, пускаме, повече няма да ви бавим, спокойно. Както видите, и рибата е спокойна, всички сме спокойни и давам на майсторът на спорта Харалампи да си я пусне рибата обратно. Аз излизам от кадър. Искам да поздравя всички мои колеги и им пожелавам да улавят и те такива големи, силни риби. Белият амур има не по-малко култов статус от черана. Всеки е чувал за силата на торпедото, което с лекота прави 40 метрови рънове. Улавянето им обаче никак не е лесно. Сега се опитаме да го раздвижим. Той е готов. Събрал е сили. Очакваме да напъне. Още е спокоен. Рибата тръгна. Красив. Амурът е толкова любим обект за риболов и заради яростния отпор, който оказва. Борбата с едрите екземпляри е много динамична и гарантирано ще вдигне адреналина ви. Това са много силни и енергични риби. Затова бъдете изключително внимателни. Дори когато ви се струва, че амурът е вече уморен и остава само да го кепнете, той може да се втурне в нова яростна серия от рънове току до брега.
и ако тогава не сте готови да реагирате, може да се получи късане и да останете озадачени и силно раздразнени. Затова не губете концентрация до последния момент. Това също е ключ към успеха. Благодаря за поканата на собственика на водоема Костадин и за честта да бъда сниман в Хоби ТВ в предаването с въдица в ръка. За мен беше чест. Довиждане! Трябва да ми помогнеш да изкарам. Чакай, брат, леко. Дръж така. Натисни надолу. Натисни... Не дай дръжка. Сега в момента от рибата е... Откачихме от дръжката на кепа. Сега ми помага Тони, за да ми е по-лесно. Навиваме кепа, за да може да пренесем спокойно рибата. Тони е тук на люлката. За да се успокои рибата, сега ще я полеем малко с вода. Давай, Тони, полее, брат. Стига. Тони, закри очите на рибата. Така. Сега, дай настрани да го леко хрилете. Дай сега на сам. И сега в момента ще претеглим рибата. В момента 880 грама. Добре. Така. Така, сега откачаме и ще я пуснем във водата. Но преди това ще направим няколко снимки с моя приятел и колега Стойно Молов. Айде, Тони, отвори от онази страна и ни се промушвай така през това. Така, дай да отворим. Дай сега. Така. Дай да преместим теглилката. Сега местим теглилката, за да не ни пречи на снимките. Ще духнем в ноздрите на рибата, за да бъде по-спокойна. Така, рибата беше претеглена. Установихме, че е 8 кг и 880 грама. Сега ще си направим няколко снимки с моя колега Тони за спомен и ще я върнем обратно във водата. Тони, ела да се снимаш, ти чу. Кажи нещо, Тони, кажи нещо. Красавец! С толкова малко люспи за първи път го видим. А борбата как беше, Тони? Помислихме, че е амур първоначално. Много силна риба. Много силна риба. Искам да отправя
специални пожелания за зрителите и мои приятели и колеги, които гледат предаването по Хоби ТВ с въдица в ръка и да хванат толкова големи уникални риби, които успях да хвана и аз, защото това е едно невероятно преживяване. Човек трябва да е с въдица в ръка, за да усети силата и невероятното преживяване да лови тези големи едри риби. Тони, доволен ли си от риболова? Идеално беше. Аз ще го фана за 2 години. 5 кила по-голям. Тони, искаш ли да направиш една снимка сам? Не бих си позволил да я държа. Това е много бесен дивак. Добре. Така, сега ще пристъпим към пускане на рибата на свобода, за да расте голяма и красива. Така. Айде сега да го оставим. Сипим малко вода, за да може да се освежи рибата. Дай на хрилете. Супер. Стига толкова. Тони, айде! Давай кеп! Дръж долу, аз ти кажа кога. И нали знаеш, ти ловиш въдицата с лова кепа. Давай леко. Чакай. Чакай. Айде, давай. Леко. Дърпай назад. Браво. Чакай. Айде. Дай да се сменяме. Така. В окното виж как е. Така, сега ще откачим шарана, за да може да ви покажем и на стръвта, която ловим. Ето. В момента ловим на косъм с гумена дипната царвица и силиконова поп-ъп царвица. Тук на този водоем дава резултат много добър. Аз лично хванах много риби на този монтаж и на тази стръв. Да махнем монтажа настрани, да не нараним рибата и да я изкараме от кепа. Да. Тони, вода. Тони, иди. А, така. Е, сега ще я освежим. Значи сега претеглихме рибата и предстои да я пуснем във водата. Рибата не е хващана друг път, няма следи по устата от нараняния на куки. Няма да я пръскаме с антибиотик, защото не е нужно, никъде не е наранена и е в цветущо здраве. Тони, хайде да я пуснем. Махни люлката. След като си направихме няколко снимки с рибата, ще я потопим във водата, за да видим дали не е стресирана. И ако не е стресирана, ще я пуснем. Ако е стресирана, ще я изкараме отново, за да дръпне малко въздух. Е,
Еми, за в момента рибата тръгва да се бори. Това е добър признак, че е, че се е успокоила и е взела нови сили. Хайде. Така, искам да пожелая на всички мои колеги и приятели и рибари в България да посетят Кисимови дупки. Това е един страхотен водоем, в който има големи силни риби. В моите 5 посещения хванах много големи екземпляри. Като си подобрих моя личен рекорд за амур на 25 кг, рибата я вадих около 40 минути и ми достави много голямо удоволствие. Доволен сме от днешния риболовен излет и може да си тръгваме.